Системата, в която живеем, не се нуждае от лоши хора. Тя се нуждае от заети хора. Хора без време да се замислят, без енергия да поставят под въпрос, без тишина, в която да чуят собствените си мисли. И тук идва първият въпрос, който почти никой не задава. Ами ако реалността, която възприемаме, е само част от цялото? Науката отдавна ни подсказва, че това, което виждаме, е изключително ограничено. Човешкото око възприема минимален диапазон от светлината. Ухото – ограничен спектър от звуци. Мозъкът филтрира огромно количество информация, преди тя изобщо да достигне до съзнанието ти. С други думи, ти не виждаш света такъв какъвто е, а такъв какъвто мозъкът ти може да понесе. Не теория. Ако реалността беше напълно прозрачна, нямаше да има нужда от толкова много филтри – социални, културни, информационни. Нямаше да има нужда да бъдем постоянно разсейвани. Нямаше да има нужда от непрекъснат шум, новини, скандали, спорове, развлечения. Всичко това не е просто фон. Това е щит. Между теб и въпросите, които могат да променят начина ти на мислене.